Днеска няма да се смеем. Днеска е забранено да се смеем. Под никаква форма, под никакви обстоятелства, ние, в случая аз и може би вие заедно с мен, не трябва да се смеем. Някои хора го наричат, не се смее предизвикателство, драй над толя в предизвикателство, ако искате да са модерни. Както ви е кеф, така си го наричате. Не знам. Но това, което знам е, че ако не сте се абонирали за този канал, направете го, абсолютно безплатно. Копчето се намира долу. И нещо друго, понеже виждам, че някои хора пишат, че няма достатъчно видеа в този канал. Което е така. Няма да си крием душата. Едно, две, в най-добрия случай, видеа на седмица в този канал не са достатъчно. Съгласен съм. Ако това видео, което гледате тук в момента, събере 10 000 лайка за първите 24 часа, откакто е качено, утре получавате съвсем ново видео. Тоест, то ще... Да, абе утре. Тук съм ви подбрал висококачествени меменца, които сега ние ще гледаме и няма ни да се смеем по никакъв начин няма да се смеем. Абсолютно невъзможно. PlayStation 5. Това беше тъжно. Това дори не беше смешно. Кво е това куче? Нинджа бе брат, какво е тоя сатър? Кой му дал сатър? Майко, комял. Друг от комял. Лош котко мял. Не съм се засмял. Този е Наруто, усещам го, виждам го в очите му. Бъди Наруто. Мали! Добър ден! Ай, ай, ай! Underneath it, you can see there's a dead hedgehog and a cat. Unbelievable. So, I think my heater just might have broke. I mean, it's off right now, and when I turn it on... One. Леле, това колко е голямо. О. Ще го играем като в, като в бейсбола. Три страйка и съм аут. За сега имам само два. За сега имам един, останат ми два. Между другото, на вас ви остава пък цялото време на света да ползвате промокод HVN 3 в Озон или промокод HVN в десктоп, фардес, да спестите пари. Ползвайте ги, линка е долу в описанието. Трябва стана рапър. Де, трябва ще стана рапър. Добър ден. Каква е мисловната дейност тука? Кво се опитваше да постигне? Какво е то смях, бе? Кой се смее така? Това чуешто на Хари Потър ли? Кво става? На кво се радваме? Кво се случва? На кво се радвам? Да бъде смърт! Много добре. Вчера на стрима имахме спор. Напишете долу в коментарите, вие човек котка ли сте или човек куче, какво предпочитате? Нека видим кой ще победи. Че ми е интересно. Леле, това е една голяма, дебела катерица. Добре, мамка му! Защо винаги най-големите простоти? 2 страйка, още един и съм аут. Ходиш кремверш. Да бъде смърт. Яко. Гледай ка валхалство. О, руска я, блят. Май... Това е един много здрав клон. Това е прекалено здрав клон. Да. Кой плахти,
Между другото, имам може би десетина такива чаленджа. Мисля, че нито един не е успешен. Не съм сигурен. Почти съм сигурен. Аре бе, олимпиец, евала. Кво? Моля? Да. А, не. А, не. Ай-яй-яй. Малък вълкарец. Ево. Гледай каква голяма катерица. Бастрин хозяйки. A toad and a mouse are friends at AutoZone. What, dude? Are you serious? После ми кажете, че котките били умни. Are you serious? Готина прическа. Интересна концепция. Добър ден. Пикам аз на количката ти, пикам! Ко правиш там, бе? Горката катерица умре от страх. Крем вириш. Газ! Ту-тра-ту! Пази са! Ой! Това е лице. Кво бе? О, да, яко, яко. Да, маса няма да издържи. Неква врачка трябва стана. Не мисля, че е спечелено такова предизвикателство. Никога не е късно, обаче да опитаме пак. Лайк, сабскрайб, виждаме се, когато се виждаме. Ай, чао.